А надявам се на Господа Исуса да ви изпратя скоро Тимотей, та и аз да се утеша, като узная вашето състояние, защото нямам никой друг на еднакъв дух с мене, който да се погрижи искрено за вас, понеже всички търсят своето си, а не онова, което е Исус Христово. А вие знаете неговата изпитана вяра, че той е служител с мене в делото на благовестието, както чадо с баща си. Него се надявам да изпратя, щом разбера какво ще стане с мене. So Paul had made plans to travel to Philippi. Павел беше направил планове да пътува до Филипи. And the congregation was expecting him. И църквата го очакваше. But he was unable to make the trip. Но беше възпрепятстван да го направи. So Paul sends Timothy in his place. Така че Павел изпрати Тимотей като негов заместник. The plan to send Timothy wasn't just made on a natural level. Плана да изпрати Тимотей не беше направен просто на някакво такова, не беше естествен план. Because in verse 21, защото в 21 стих се казва, we're told that Timothy has the same attitude as Paul has. В 21 стих се казва, че Тимотей имаше абсолютно същото, коя дума се използва тук? He has something in him is the same as Timothy. Да, имаше същото отношение, което Павел има към тях. The text literally says we have equal souls. Стихът буквално казва, ние имаме абсолютно еднакви души. Павел с Тимотей. That's a very strong statement. Много силно заявление. And so Paul knows that he can send Timothy, and Timothy will do whatever Paul would have done in that situation. Виждаме, че Павел каза, че той може да изпрати Тимотей, защото знаеш, че Тимотей би направил абсолютно също, което Павел би направил в тази ситуация. And Paul says that he knows that when he sends Timothy, Павел каза, че той е напълно наясно, че когато изпрати Тимотей, Paul's own soul will be satisfied. Душата на Павел ще бъде задоволена. And the congregation will understand what's happening in Paul's life. И църквата ще разбере точно какво се случва в живота на Павел. So now you remember the first time that Paul travels to Philippi. Ако помните първият път, когато Павел пътува до Филипи, there was Paul, Silas, Timothy and Luke. Бяха Павел, Сила, Тимотей и Лука. And remember that Paul and Silas get thrown in jail. И тогава Павел и Сила бяха хвърлени в затвора. That tells you that they were doing the preaching. Откъдето разбираме, че те се занимаваха с проповядване. And Luke and Timothy were not preaching. Лука и Тимотей не проповядваха. They were sort of standing back and watching what was happening. Те стояха настрани и само гледаха какво ще се случи. But from the time that Paul first goes to Philippi, но във времето, когато Павел първо отиде в Филипи, until the time he writes this letter, до времето, когато вече пише това писмо, 9 years have passed. Са изминали 9 години. So Timothy has been serving Paul for 9 years at this point. Така че Тимотей беше служил на Павел 9 години до този момент. And Paul says he's proven himself to be a genuine son. И Павел каза, че той е доказал себе си като изключителен син. The Greek word that's used here is a word that we would not use in English. Гръцката дума, която се използва тук, е дума, която ние в английски не използваме. It literally means a son born inside a marriage. Okay. Буквално означава син, роден от друг брак. We don't talk about those things in the church. Нека не говорим за тези неща в църквата. But Paul is using this word to indicate that Timothy has been tested and proven. Но Павел използва точно тази дума, с която иска да покаже, че Тимотей е тестван и одобрен. So, as a result of traveling with Paul for these 9 years, в резултат на това, че той е пътувал с Павел през тези 9 години, Timothy has come to understand how Paul's relationship with the Lord works. Тимотей е стигнал до разбиране и прихванал как работят тия взаимоотношения между Бог и Павел. Timothy understands how the Holy Spirit directs Paul. Тимотей е разбрал как Святия Дух направлява Павел. And how Paul responds to the Holy Spirit. И как Павел отговаря на Святия Дух. And so
Paul knows that he can send Timothy, and Timothy will respond to the Holy Spirit in the same way. И Павел е напълно наясно, че ако изпрати Тимотей, той ще отговори на абсолютно по същия начин, както самия Павел би отговорил на Светия Дух. So now Timothy has become a co-worker of Paul. И вече Тимотей се е превърнал като съработник на Павел. Let's go to 1 Corinthians chapter 4. И като отиде в 1 Коринтияни 4 глава. If you read verses 16 and 17. Затова ви се моля, бъдете ми подражатели. По тази причина ви пратих Тимотей, който ме е любезно и вярно чадо в Господа. Той ще ви напомни моят живот в Христа, такъв живот, какъвто получавам навсякъде, във всяка църква. So Paul says Timothy can be faithful to remind the Corinthians how Paul lived. Павел казва, че Тимотей ще е напълно Тимотей ще бъде верен в това да покаже на коринтяните как живее Павел. And so he says, if you imitate Timothy's life, И им казва, ако имитирате живота на Тимотей, you're imitating my life. вие имитирате следно моя живот. That's how much Timothy has become like Paul. Тук разбираме колко много Тимотей е станал като Павел. Let's go to 1 Timothy 1:3. Нека сега в Тимотей 1 глава да отидем. Както те молих, когато отивах в Македония, да останеш в Ефес, за да заръчаш на някой да ни предават от друго учение. So now Paul and Timothy were together in Ephesus. Павел и Тимотей бяха заедно в Ефес. And when Paul left Ephesus and went to Macedonia, И когато Павел напусна Ефес и отиде в Македония, and remember the Macedonia in the Bible is not the same as the one today. Обаче, нали помните, че Македония в библейските времена не е същата Македония, където е днеска на картата. Now this is the region immediately to the south of us. Immediately to the south of us. В Македония тогава, по библейско време, е регион, който в момента е под Южна България. So now Timothy is being left behind to finish the work that Paul started. И Тимотей беше оставен, за да завърши работата, която Павел беше започнал. That's not an easy task. Това не е много лесна задача. Because there are some major heresies that are going on in the church in Ephesus. Защото имаше сериозни ереси, които се предаваха в църквата в Ефес. And the problem was not just in the congregation, it was also in the leadership. И проблема не беше само в хората в църквата, а също и в лидерите в църквата. So Paul is sending Timothy to correct the leaders in the church. Затова Павел изпрати Тимотей, за да коригира лидерите на църквата. So now Timothy has the same authority that Paul has in that congregation. Тимотей имаше абсолютно същия авторитет, който Павел имаше в местната църква, в тази църква. Let's go to 2 Timothy chapter 2. Нека отидем в 2 Тимотей 2 глава. And you read verses 1 and 2. И така, ти, чадо мое, укрепвай в благодата, която е в Христа, в Исус Христос, и каквото си чул от мене при много свидетели, това предай на верни човеци, които да са способни и други да научат. So now, Paul is making it clear Павел ни показва много ясно, that Timothy has a work, има задачата and Timothy is to reproduce himself in other people. да се репродуцира в другите хора, да се възпроизведе в други хора. Timothy starts out just traveling with Paul and not saying anything. И When he started out, he was just traveling with Paul and not speaking. Когато Тимотей започна да пътува, той пътуваше с Павел без много да говори. Even though he had been successful in his local congregation for maybe as much as 4 years. Въпреки че почти 4 години той беше доста успешен като служител в собствената си църква. And then after 9 years of traveling with Paul, И след това 9 години след като служи с Павел, Paul can trust Timothy to go and finish things that Paul started. Павел вече можеше да му има доверие, че той може да завърши всички неща, които самия той беше започнал. And now, a few years after that, И няколко години след това, Timothy is told to go and find faithful men на Тимотей му беше казано да отиде да намери верни хора and to do with them what Paul has done with Timothy. и да направи същото, което Павел беше направил с него. So now we have another generation coming of leaders. И така по този начин имаме ново поколение от лидери, които да се започнат. So
this is the pattern that we see in the New Testament for all people in ministry. Това е модела, който ние виждаме в Новия Завет за всички служения, които са започнали. Because we see the same pattern in the Old Testament. Намираме същия модел и в Стария Завет. You remember Moses? Помните Моисей? And for 40 years he has a servant. 40 години той имаше слуга. You remember who he was? Помните ли кой беше? Okay. It's interesting, by the way, that when after 40 years of serving Moses, Интересното тук е, че след като 40 години служи на Моисей, Moses calls him my lad. Моисей го нарече My boy. сине, детето ми. But imagine he had to serve for 40 years before he could have his own ministry. 40 години да служиш, за да започнеш свое собствено служение. Да бъдеш слуга, за да започнеш свое собствено служение. Most people today wouldn't serve somebody else for 40 years. Повечето хора днес не биха служили на някой 40 години. They're in too much of a hurry. Искат да станат нещата много по-бързо. God is not in a hurry. Но Бог никога не бърза. And if you're going to be successful in ministry, Ако искаш да бъдеш успешен в служение, you must start in the local congregation. Трябва да започнеш в собствената си църква. Faithfully serving the leadership in that congregation. Вярно да служиш на лидерството, на лидерите в твоята църква. And then when the Holy Spirit tells them to send you out, И когато Святия Дух им каже да те изпратят, then you can go out and start your own work. Тогава вече можеш да тръгнеш и да вършиш твоята си работа. But at that point, you're going to be serving somebody else. Но докато дойде този момент, ти ще бъдеш слуга на някой друг. And when you start with them, you'll not be speaking. И когато започнеш да им служиш, няма много да приказваш. And after another 9 years, И след още 9 години, you'll start to actually go out and do ministry yourself. Тогава ще започнеш и ще вършиш своето служение. Вършиш служение с самия ти. So this is the biblical pattern that we see for entering into ministry. Това е библейският модел, който виждаме за влизане в служение. How many more minutes do we have? Колко време имаме още? No, I'm talking about it. Okay. Actually, so now, do you have any questions about what we've covered so far? Някакви въпроси имате ли за това, което до сега говорихме? Той има ли ученик? Do you have a disciple? I was a disciple. Аз бях ученик. I traveled with men. Some of you have heard of him, Д-р Принц. Някои от вас са чували, но аз пътувах доста с Д-р Принц. When I first traveled with him, I never said a word. Първо, отначало, когато пътувах с него, никога не говорих. And then for many years, I drove the car. За много години, в дълго време аз карах колата. 7 years. 7 години му карах колата. Бях шофьор. Yeah. I was his driver. And then after the services, we would pray for the sick. All of us would. За 7 години бях негов шофьор и след събранията, след службите, се молихме за болните с него. And my job was to work with his wife, praying for the sick. Моята работа беше да помагам на жена му, когато се молим за болните. And of course, casting out demons. И да, разбира се, изгонахме и демони. That was normal in those Това days. беше нормално тогава. Then I had 7 years of quiet. И After that, I had 7 years where I was not allowed to say anything to anybody. И след тия 7 години имах още 7 години, когато нищо не можех да казвам на никой, т.е. да не се правя на служител. Then I was allowed to start preaching. И чак тогава ми беше позволено да започна да проповядвам. And I started in the local congregation. И започнах като служител в местната църква, в местното събрание. Nice little Baptist pastor. And? A Baptist pastor invited me. И по това време един баптистски пастир ме беше поканал да проповядвам и да служа. So, I understand this model. Така че този модел ми е напълно познат, който Новия Завет описва. This was the model we learned. Този беше модела, който ние бяхме научили. And it works. И работеше. Okay, any more questions? Други въпроси? Въпросът ми беше
Той има ли продължение? No, his question is, do you have a disciple? I avoided that part of the question. I know. That was, избегнах тази част на въпроса, но... I don't call him that. Не мога да го нарека по този начин. Maybe 7 years from now I'll call him that. Може би след 7 години ще мога да нарека, да кажа, че е ученик. But yeah, he's not the first one though. Но въпреки, че не е първият. Благодаря. Okay, any more questions? Аз искам да задам един въпрос. Когато Павел е слушал и е бил призван, нали, дали той се съобразнява с местните стари? В Иерусалим. Да. Okay, when Paul was called to ministry, elders, or did he take their, let's say, advice? If you remember that when Paul was first called, Ако помните, когато Павел първо беше призован, he was already somebody who had been trained in ministry. той вече беше някой, който е бил обучен в служение. Remember, he had been a disciple of Gamaliel. Той беше ученик на Гамалиил. Remember, Paul didn't carry a Bible with him. Помните, че Павел не носеше Библия със себе си, нали? He could quote any verse you wanted in the Bible from memory. Той можеше да ви цитира всеки един стих от Библията по спомен. He had some real training. Имаше наистина добро обучение. Then after he becomes a believer, След като повярва, he spends 3 years in the desert being personally taught by Jesus. прекара 3 години в пустинята, Personally taught by Jesus. лично обучаван от Исус 3 години. And then he becomes the younger partner for Barnabas. И след това стана партньор на Варнава. Младши партньор на Варнава. Да. And at the end of every trip, И в края на всяко пътуване, they always went back to Jerusalem and reported to the elders. те винаги отиваха, те се връщаха в Иерусалим и рапортуваха на стариите. And in fact, we see a very interesting situation Виждаме, че имаше интересна ситуация, where Paul comes back from his missionary trip, където Павел се върна от мисионерското си пътуване and the elders in Jerusalem, и стариите в Иерусалим, with Jacob being the senior elder, като Яков беше старшия стари. says, and we have 3 people here, is it 3 or 4 who have taken the vow? I can't remember whether it's 3 or 4, just a second here, let me check. I think three. I'm not sure. This is, by the way, chapter 21 of Acts, if you're looking for it. 4. There are 4 men there who have taken the vow. 21? Yeah, Acts chapter 21. Yes. Why don't you read verses 23 and 24? 23 и 24 стих в Деяния на 21 глава. Затова направи каквото ти кажем, между нас има 4 мъже, които имат оброк, вземи и извърши очистването си заедно с тях и плати разноските им да се обръснат главите. И така всички ще знаят, че не е истина това, което са чули за тебе, но че и ти постъпваш порядъчно и пазиш закона. So now he has to be obedient to what the local elders in the church say. И тук виждаме, че той трябва да се покори на това, което казваха стариите на местната църква. This is probably about, let's see, 30 years after the crucifixion. Това се случва някъде 30 години след като Исус беше разпънат. After Paul has had successful missionary journeys. След всичките успешни After Paul has had successful missionary trips. След като Павел вече имаше успешни мисионерски
пътуване. But when he goes back to Jerusalem, he still submits to the local elders. И въпреки това, когато се върна в Иерусалим, пак трябваше да се покори на местните стари. And the elders tell him he has to pay the vows of his other 4 men. Отгоре на това старите му казаха да плати таксата на другите мъже, които бяха с него, които заедно с него правиха. Do you remember what the offering is that they have to make? Помните ли какво дарение, каква жертва трябваше да направят? Едно горголица или връбче, кръвосметода. There's a man who knows his Bible. Така има човек, който се познава Библията. It cost Paul money. Струваше, това нещо струваше на Павел някакви пари да ги купи. So it's not just a matter of obedience, he even had to give up of his money. Не е въпрос само на да се покори на нещо, трябваше и да плати. Трябваше да се харчи пари. When we think of apostles today, we think of them being over the elders. Когато в днешно време, когато се представим за пророци, ние си мислим, че те трябва да са над старите. But we see Paul thought he was under the elders. Павел обаче мислеше, че той трябва да се покори да е под мнението на старите. Remember, we're talking about biblical definitions, not modern definitions. Все пак помните, че днес говорим за библейските определения за апостоли, а не за съвременните разбирания в църквата. The modern definition has nothing to do with the biblical definition. Модерните разбирания нямат нищо общо с библейските. Okay, does that answer your question? Някак си отговорих ли на това въпрос? Аз му зададах според това, защото той казва това, което си чул от мен, при много свидетел предай на верни човеци. Той изговаря себе си от мене. Нали? Да. Аз за това му зададах, нали, по някакъв начин се съобразял. Явно местните старей са били новозаветните, по принцип. Да кажем, Яков, Петра и така. В Иерусалим имаш да. Значи всъщност, кое точно я пак се задава, че не можах да разбера, не знам кое точно. Въпросът е, че той, нали, както казва, това, което си чул от мен при много свидетели, предай на бедни човеци, които са способни, нали, затова помогаше той, нали, той бе научен от Павел, нали, в случая, той е научен от други хора, но всъщност след това Павел го продължава, обучава. За Тимотей говорим, нали? За Тимотей говорим, да. Ага, а въпросът ти е за Тимотей или за Павел? Знам, че. Въпросът ми е за Тимотей, не за Павел. Защото той поставя себе си като, да кажем, учител на Тимотей. Да. Окей. Само пак да питам какъв ти е въпросът. Разбрах за стиха, който се сравни, не знам, защото трябва, аз ще му кажа сега. Въпросът ми беше дали Павел, в случая, тук става въпрос вече, дали Павел, защото той бил явно, Тимотей бил и ученик на други хора, нали? Да кажем и на, както той тръгнал от някъде, син на тази жена, нали, в случая. И в случая той поема отговорността за Тимотей и Павел. В някакъв момент, най-вероятно. Да. Но в случая той иска да добавя тук свои думи, където той казва, това, каквото си чул от мене при много свидетели, това ли не беше другото остава назад и това, което чул от него, това трябва да бъде. Окей. Дали ще да повече закъсняха малко и можаха да чуят как ни подкомелял старейци. Беше Павел, то са Тимотей призван и беше освободен да ръвна него. Значи той е имал преди него други, които са оперирали върху този човек. Да, той говореше за това в началото. Така почнахме.